На работа през октомври тази година в област Добрич са постъпили 384 безработни. Всички те са устроени на първичния трудов пазар. В бюрата по труда са заявени 473 работни места, най-много в сферата на преработващата промишленост, хотелиерството, ресторантьорството, търговията, образованието и строителството. По програми за заетост и мерки са заявени 138 работни места. Равнището на безработица в Добричка област през октомври е 5% и се увеличава с 0,8% пункта спрямо септември. В град Добрич безработните също са повече. Равнището на безработица в града е приблизително 3,1%, като се отчита увеличение за от предходния месец от 0,6%. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.